Пръскай, ако искаш. Браво! Уважаеми приятели, сърце и то не малко, и то с доста тежък крак песен. Дами и господа, от Димитровград, Иван Демирев! Май беше нарочно. Как нарочно? Не, ще почува, че. Имам нещо да ти дам! Беше нарочно. Ще пани гумата нарочно пък ти, бе. Гледайте сега колко бързо нещо момчета мога да реагират! Момчета, аре бе, дайте слагаме гумата на човека! Аре, дайте му гумата, ме, моля се! Той е излагация, но не е бронта пана, то с гумата пана. Това е излагация, че е силно си. Хората разчупват тук. Банка, имам нещо да ти дам. Сега ще виж, че му сложиш прожи. Аз викам, този хидравлика има как скочи, викам го. Да, бе, жараш го губа. Неговата губа. Викам някаква резерва или просто. Ти знаеш, че от балкона те обичат. Балкона, и аз съм Иван Демирев. Кръстев, колко бързо мога да донесеш тази гума? Тичи! Вътре! Сук! Засичам! 1, 2, добре, За 7 секунди искам. Засичаме ли? Той е те на формата бокса. 7 секунди си над гумата. Чускай, елчо. Да, пия една бира. Ски как дигат колата, човекта ръце. Една бира време е смената на гума. Като сме били да не се разправят. Повторете 30 малко. Сърстен Лерой. Няма да излезе балета малко да потанцува. Имаме ли балет? Ами освен ни да излезем да танцуваме. Стиляне, ще ти дърпа машите другия път. Cada novo de Иначе как ще го запомни, да? Сега ще видите с по-друго ще го запомни. Сега като се въпроса. Не, като се на работа. Без гуми! Четвъртък ние сме на друго място. Нищо е. Нищо е, ще ходим на кино. Да, бе, ужасно. Гледай, бе, виж какво стана бука. Аз ще почина. Нали евакуираме гости? Моля да се казват циганска махла се качва. Тенгер ръка. Оля се уби с кръка, бе, човек. Айде! Айде! Той с много варен човек. Той сега се е изнервил. Ще падне пак гумата. Той ще падне гумата, той ще не болта. Абе, всичко е за това е право. Иван Демирев, скъпи приятели! Ярослав, виждате! Спорта с глава! Ричан! Иван Демирев! Той сега се е изнервил, човек. Пошъл мигата, те може да прави. Слабо, брат, слабо.
Малко е. Направо пръска. Аз знае, бе, доста сам като видях боята, човек не става. Точно нова звезда, се заобил това. О, гледай сега оня. Оня сега ще пръска. Чуваме ли се? Сън А дали ще чуваме сега в момента ред на Остак? До миналата година съм гледал. А сега ще чуваме ли аплодисменти? Александър Язов, Патрицата! Патрицата. Патриция, брат. Тихо, прачи. Александър Язов ще толкова скъпи приятели, неговите следващи метри. Натискайки лампите му как по скоростта, човек са. Също така, скъпи приятели, отбелязано, когато е по-добър. Като лазер, че много нам направо. То скъде ме измести, това е доста шмъртва. Понеже не може да ви помага, той не позволява се съмърците и младшите ви приятели от двете страни. Зелено, оранжево и червено. Когато е червено, нещото не стане. Когато е червена на прекъсвач. Е на първа.